преживява, така ли? Или просто... Това? Да. Това, това в случая е кашу. Масоки от таханово кашу. Просто е с такава много готина текстура, която реално можем да... Подобна текстура може да получим, когато накиснем кашуто за известно време и пасираме. Но това е чудесно като алтернатива, да. Аз, между другото, като казвах за тофу, не знам. Както дойде, да. Като казвах, че обичам с него да сгъстявам, наскоро също установих, че с кашуто се получава подобен ефект и вкуса става доста наситен и много мек. Това в десертите е чудесно, но също и за солени неща, в случая е много готино. Значи, какво е това? Това тук е сокчето от нахута. Аз си го отделих така предвидливо, защото предположих, че може да се наложи да разредя леко пастата. Ето, точно това е един конкретен пример за ситуация, в която имаме нужда да адаптираме нещо на момента и просто търсиме алтернативи как най-лесно можем да го направим. Мога ли да помоля за клечка зъби или малко лъжичка или нещо такова, с което да дегустираме дали е добре на сол и такива неща, забравя да помоля такова нещо. Винаги има риска, леко да ни убегне. Защото в момента